Продължава. Резолюция в Съединените американски щати за македонския принос разбуни духовете у нас. Ще си говорим за намеренията на западната ни съседка и лобито в Американския конгрес. Заедно с доцент Спас Ташев, който е на пряката ни линия, и Костадин Филипов, който е колега, журналист с дългогодишен опит. Даже малко да ви кажа честно, господин Филипов, ми е неудобно да ви наричам колега. Някак не се чувствам достатъчно пораснала, за да ви нарека колега, особено по темите, свързани с Северна Македония, където е вашата експертиза. С доцент Спас Ташев разбрах, че връзката ни се така разпаднала, докато ви представях, ми говореха колегите. Затова започваме с вас. Спорна ли е тази резолюция? Четох вчера заглавия, които бяха тиражирани основно като спорна резолюция. Спорна ли е наистина тази резолюция или просто не ни харесва? По-скоро второто. Защото тази резолюция повтаря до голяма степен съдържанието на предишното от миналата година, която пак по инициатива на... Да припомним, не е нещо ново. Не е нещо ново, разбира се. Беше внесена пак от един републикански, от републиканската партия на сенатор в Конгреса и в Сената на Съединените американски щати, но поради натиска, който беше оказан от българската държава и от българските неправителствени организации и сдруженията на българите, които живеят в Съединените американски щати, беше отменена. Просто не беше внесена за разглеждане. Сега се прави нов опит, малко е модифицирана, но с оглед на това да мине, да бъде по-приемлива, да бъде по-лесно преглътната, по-лесно разбрана от тези, към които е адресирана. В същото време ми се струва, че дори и сега да не се случи това, това трябва да стане през септември някъде евентуално гласуването, ако се стигне до него, но ми се струва, че дори и да не се случи, опитите за такова нещо ще продължат. Още повече, знаете, преди колко, може би месец, Бундестага германския гласува подобна резолюция за подкрепа на македонската език, история и култура, което пък даде, според мен, даде нов импулс на представителите на това сдружение на македонската диаспора в Съединените американски щати да направи втори опит да внесе и да получи подкрепата от законодателните институции на Съединените американски щати. Доцент Спас Ташев, присъединяваме към разговора ни, вече връзката е възстановена. Здравейте, доцент Ташев. Здравейте. Вие пътувате някъде, затова ви включваме явно от разстояние. Кажете и вие какво мислите за тази резолюция. Тук с господин Филипов си говорим и той заяви, че това е втора такава резолюция. Миналата година е имало. Всъщност, хайде да не ги броим, миналата година също е имало такава. Не е нещо ново и по-скоро не ни харесва, отколкото да се титулова като спорна. Какво мислите? Ами, това е втори проект на резолюция, която е входирана в Конгреса от този сенатор. Иначе в камерата на представителите през 2021 година беше входиран още един проект, така че на практика имаме три опита на Скопие да прокара подобна резолюция. Двата предишни опита бяха неуспешни, тъй като и камерата на представителите и Конгреса на практика отхвърли тези предложения. Но тогава имаше доста активна дейност от страна на българските емигрантски общности от територията на географската област Македония. Между другото, Единият от проектите беше стоял повече от година в сайта на Конгреса за обсъждане. Сега виждаме, че се практикува друг подход. Имаме много малко време от внасянето на проекта до предстоящото гласуване. Скопие вероятно се надява, че поради късото време общественият фактор няма да може да се мобилизира, за да противодейства на тези фалшиви твърдения. Но към момента вече има два изпратени апела от страна на македонски българи, живеещи в Съединените американски щати. Тук в България също се подготвят подобни изложения от страна на организации, чието членове са с произход от географската област Македония. Но вчера ние изпратихме обращение към Народното събрание, тъй като смятаме, че най-адекватният контакт между Конгресът на Съединените американски щати би бил с Народното събрание или аналогичният конгрес в България. Двете институции си партнират
имат възможност да изнесат обективните факти, смятам, че въобще не би се стигнало до гласуване в Сената. Аз замислих доколко обаче Съединените американски щати и поглеждам към господин Филипов, след малко ще се върна към вас отново, доцент Ташев, колко голямо изобщо е влиянието на Съединените американски щати през такива резолюции по тази тема към Европейския съюз и везните. Везната. Вероятно... За решението. Да, вероятно няма някакво особено значение за европейските институции, макар че, както преди малко споменахме, те вече, американският конгрес вече беше изпреварен, така да се каже, от Бундестага, но ми се струва, че това е по-скоро за едно укрепване на позицията вътре на управляващите в Република Северна Македония във вътрешнополитическия дебат относно всичките тези неща, които се случват сега за свързани с европейската перспектива на Република Северна Македония. Разбира се, има значение. Все пак Съединените американски щати, ако бъде гласувана резолюцията, за която се надявам да не се случи, да се каже в спора, който имат Северна Македония с България, да се каже, че ето, който на наш най-голям съюзник, който е и ваш съюзник, взима нашата страна, приема нашата позиция. Това все пак е, може би, част от играта, която се води от определени опозиционни кръгове в Република Северна Македония, да се промени европейската позиция, формулирана в така нареченото европейско предложение, да се направи някаква нова отстъпка и всичко това да бъде свързано с една по-мека позиция на Европейския съюз по отношение на промените в Конституцията, вписването на българите в основния закон на Република Северна Македония и така нататък. Има си значение тази игра, а това е една и в един по-дългосрочен план ми се струва, че знак, че борбата срещу позицията на Република България по отношение историческата истина, историческата правда, историческите фалшификации, които се използват от Република Северна Македония, няма да престане, ще продължи напред. И като основен аргумент ще бъде ето. Щом Американския конгрес приема такава формула за македонската култура, език и история, значи вие трябва да се съобразявате с нея. Доцент Ташев, доколко смятате, че влиянието на Съединените американски щати наистина ще се отрази на едно или друго решение на Европейския съюз? И дали влизате в другата хипотеза, дали пък тези действия на Съединените американски щати не са в малко по, даже доста по-глобален план, чисто геополитически, като влияние, като подкрепа, която да засвидетелстват към една или друга държава в контекста на всички събития в момента и покрай войната в Украина. Тоест едно по-голямо влияние, което да установят и на Балканите включително. Или това е хипотеза, която изключвате? Вижте, Съединените американски щати са глобален играч и е логично те да търсят някаква форма на влияние и стабилизиране от тяхна гледна точка на ситуацията на Балканите. Но трябва да кажа, че лично според мен, моята прогноза е, че тази поредна резолюция няма да мине в Конгреса, поради простата причина, че нейното съдържание се различава доста от съдържанието на резолюцията на Бундестага. Резолюцията на Бундестага визира само съвремието и казва, че има съвременен македонски език и македонска култура. Така. За разлика от тази резолюция, документът, който е внесен в Конгреса на Съединените американски щати, започва от 1880 година, като смята, че през този период е имало етнически македонци, че е имало македонски език и тези етнически македонци са дали своят невероятен принос за развитието на Америка. Поради тази причина ние направихме едно доста обстойно изложение в писмото до Народното събрание, а подобен документ ще пратим и до самият Конгрес, в който показваме, че до 1944 година на практика няма данни за наличието на етнически македонци в Съединените американски щати. Всичките документи, които са правени от македонската емиграция, са на книжовен български език. Едва след 1934 година започва пропагандирането на македонизма и то от кръгове, които са тясно вързани с комунистическите партии
на Югославия, на България, на Съветския съюз, на Коминтерна. И важният факт е, че през 1947 година ФБР прави разследване за дейността на този тип организации, стига до извода, че те са антидържавни, терористични, поради което малката македонска организация, за която се твърди, че има невероятен принос в историята на Америка, е забранена и нейните лидери са изгонени. Всъщност, те са издавали и вестник Народна воля, който и днес сепаратистската организация Омо и Линден издава в България. Така че ние имаме прекрасни примери за това как Америка е анализирала, разбрала е, че става въпрос за една чужда прокомунистическа пропаганда и е забранила дейността на подобен тип организации, говорим за периода след Втората световна война. Ако ние активизираме нашата дипломация, много лесно можем да покажем на нашите партньори, че съдържанието на тази резолюция просто не отговаря на обективните факти, не отговаря на американската политика към Македония. И наистина смятам, че и в този си вид няма да мине резолюцията. Доцент Ташев, благодаря ви за това включване, за отделеното време. Макар и да не сте в София, намерихте това време, за да се включите в ефира ни. Благодаря за което. Господин Филипов, да завършим с вас. Вашите финални думи. Пореден опит на македонската държава да продължи политиката на активно лобиране за своята позиция не само в европейските институции, за които напоследък имаме много факти, за които можем да говорим, и отвъд океана, за да може да потвърди чрез авторитета на държавата Съединените американски щати, да потвърди своята позиция, която, както и господин Спас Ташев каза преди малко, а и друг път сме говорили в това студио, е една кражба на българската история, една модификация, фалшификация, манипулация на всичко това, което се е случило в развитието на днешна Северна Македония и в отношенията с Република България. Благодаря ви много. Благодаря на вас за това гостуване. Продължаваме след малко, уважаеми зрители, с всички останали теми.